Здравейте! Днес ще поработим с Microsoft Word. Ще ви покажа как да създадете Sudoku. Както знаете, Sudoku е една игра там с цифри. Трябва да сте добър в математиката. Извинявам се много за чипса, но така, да не обръщаме внимание на чипса. Както виждате, това е Microsoft Word. Трябва да отидем на Insert, Tab. Задаваме да е и двете да са на 9. Можем и да го направим така. Как да пишем друго нещо? Е това за оцветяване. Примерно искаме да е така. И правим ето горе, от страни, отдолу и пак от страни. Можем да нарисуваме и тези. И така. И сега тук примерно си пишем 2 и така, с козинка. Можем също да добавим и да е така, да е така, да е така. Много различни начини да е. Това беше видеоурока за днес. Надявам се да ви е харесал. Всеки ден ще има урок. Дома сте ме разбрали това, което съм искал да кажа. Също така може да рисувате. Само че трябва нещо ми се получава това. Сигурно, защото съм писал, я да пробваме. Пак не може. Ето. Ето имаме. Тук явно, нали знаете, се отбеляза, примерно, единият срещу който играят се казва Александър. И тук има и другия се казва Мартин. Тук има М. И да кажем, вие имате една точка. Пишете си едно. Бързикам се, не такива. Това не ви трябва. Може да се местите, както и това може да го местите. И също така да го правите много малко, да си го разтягате както искате. Това беше от урока. Надявам се да ви е бил полезен и утре ще се видим с нов урок.